И здравейте хора! Днес ще играме една игра, която е много специална и хубава за играене. Така, ако се убиете, ще ви е по-лесно да си сложите много сна. Ето, аз харесвам. За дрехи, аз като цяло най-много помня, че бяха ми харесали. Те не си мясат. Мясат си малко. То повече си мясам. За лице никакво не искам, така ми по якта. Първо ще го решим без така двете. Второто ще го решим както така трябва. И това е също много лесна работа за играене на тази игра. Затова повечето хора я играят, защото е сладка и има няколко сладки котки, като тези там долу. Тези тук, ония нарисуваните, ония там. Ония там, като го посочваме. То е сладичко. Има много такива котки на всеки. Изцяло имаме долу котка и някакъв. Има и такъв долу от началото, дето почваш. Там при косите беше над. Там беше над при косите. И още хора. Общо, аз съм почти до края. Това трябва да са някакви пуканки или облаци. Повечето ми изглеждат. Наравно са на пуканки, на облаци ми изглеждат. Трябва ни още няколко нива, това е сладичко също, обаче котката не знам как са снимали. Робокс да я създава, да я прехвърля така небес. Робокс е правил много неща, хора. И сега ще ви разкажем за едно момиче, което забравих на колко години бил. Имало едно време, но момиче, което много обичало да играе Roblox. Тя играла на една игра, обаче забравих как се казваше. И тя играла, както ти могла да си пазарява едновременно в играта. Тя отивала до магазина и рекла. Отивала до магазина и една бяла кола я била рекла. И я видяла и я била облъснала. Тя казала, че това е нищо, защото това е било просто само игра. След няколко дни тя излизала и отивала до магазина да купи хляб, защото нямала хляб. И както отивала до магазина, видяла същата бяла кола и едновременно я блъснала. Тогава тя видяла, че бялата кола е била от играта. А дори самата кола по играта е изглеждала по същия начин. И е било облъсната същата кола от играта. Втора история, обаче за 3 момичета. Имало 3 момичета.
които обичали да играят Roblox постоянно. Едната се казва Иви, а другата се казва Петя, а третата последна Дани. Те често обичали да играят Roblox до късно и си спестявали времето да играят повече, отколкото да спят. На Дани името тя си лягала рано и ви стояла до късно, а Петя също си лягала рано. И в една вечер стояла до късно, до 3 часа, където се случват лоши неща. Тя видяла някаква черна сянка да преминава през нея или през стъклото на прозореца. Тя като видяла тази черта на минаването, тя си помислила, че това си е привидяло, защото тя стояла често на телефона. И често и са привиждали тези неща вкъщи. Една вечер, като стояла до 4 часа, не е много, видяла нещо отвънка да се усмихва или да се показва. Да й показва нещо като знак или нещо друго. След виждането на това чудовище, тя се оплашила и след няколко дни някои хора казали, че тя била загинала и умряла. А тя едновременно успяла с още един човек. Но знаете ли тя как била починала? Тя била починала от едно място, което тя ходи. Преди да се легне, всяка вечер отивала до тоалетната да ни се припика сутринта. И тя, нали, като отишла до тоалетната да си мие зъбите и да си ляга, като го видяла чудовището, тя отива да си мие зъбите и да си ляга. И от тогава тя била починала и повече не се виждала. Но някои хора са казвали, че се е виждали през нощта в 3 часа. И са казвали, че все още тя съществува и обикаля по селата, които тези стоят до 3 часа или до 4 часа. Сега ще ви разкажа историята за Баба Звездара или по-точно Сръбската леди. Сръбската леди живяла преди много време като една нормална жена. Тя имала май деца, но това може да го измисля, обаче може да е истина. Защото моята приятелка за много страшни истории на име Андре, може да последвате в TikTok. Не знам дали прави видео. Обаче не я прави. Аз имам като приятел. Тя Баба Звездара на име, или по-точно Сръбската леди, живяла като една млада жена. Но един ден тя се загубила децата на ушки. Да кажем, че аз не знам историята. И нямала деца. Тя тези години единствено си търсила деца или хора, които да убива. Всяка нощ тя излизала в 3 часа, всяка нощ тя излизала в 2 часа и стояла до 4 или до 5 часа. Някой казва, че днесно време са виждали до 10 и до 6 часа. Един ден един човек бил я видял и от тогава
Като я бил видял един човек и е снимал как една жена танцува през прозореца му. Увита все едно в някакви неща. През нощта и страшна музика. Сръбската леди нищо не забелязва, освен нейното радване на танц, което означава, че ще има следваща жертва за убиване. Ако чувате за това видео, моля пишете в коментарите, съжалявам. Разказва се, че някои хора се я виждали и ще се викали здравей. И после тя се обръщала, изкарвала полека ножа си и почва да бяга към тях с сила. Колкото човек да е бърз, тя пак ще го настигне и ще го убие, докато той е жив. Ако не може да го убие, тя отива в сънищата му и го убива. Трябва да си пие храничето, съжалявам. Убива по сънищата. Като сте гледали това видео, моля наистина пишете съжалявам, защото това е просто така. И аз ще пиша съжалявам. Имам нещо за теб. Да се насладиш на Един човек, както спял и той умрял. Няма значение. Само да си безопасен. Спрят ме да не пустя. И той е починал. След това тя се намирала всяка вечер и всяка различна жертва. Виждате, че всеки път виждаме една различна жена с други неща. Но това е самата жена, тя е само една. Някои хора много могат да кажат, че са 5 или няколко си, обаче тя е една. Значи ако са по 5, те ще танцуват заедно. И сега всяка държава ще убиват хора. Обаче деца, самата жена е една. Пишете в коментарите извинявам или там съжаление, което намерите. И пишете като изцяло съжалявам. Аз това го правя за ваше добро. И ви казвам да знаете от мен. За това, че хора, че гласът ми почва да ми се кашля, за това, че